Здравейте, скъпи хора! Както ви обещах, днес ще ви направя видео за добавките, които пия, тъй като видях, че са ви много интересни. Ако имате някакви въпроси, ще пусна пост след това видео за допълнителни неща. Започваме с ето този чай при инсулинова резистентност, който всъщност ви показах и в групата, тъй като той вече го пия със сигурност над 6 месеца, 8-9. И от 27 ми падна на 14, последно като си изследвах инсулина. Сега след няколко месеца отново ще си направя, но той ми помага първо за регулиране на инсулина, второ за намаляване на апетита. Аз по принцип съм доста с вълчи апетит. Това си идва и от кортизола, и от инсулина, разбира се. Но само това ми помага, когато го пия след хранене, да не огладнявам след 1 час и да се тъпча, буквално. Преди го пия 3 пъти на ден след хранене, в момента го пия 1 или 2, защото добавих още 1 чай, сега ще ви покажа и него, но по принцип, ако пиете само него, е хубаво 3 пъти на ден след хранене. Това е другия чай, малко съм смачкала вече опаковката. Той е на същата марка, чай при поликистозни яйчници и миоми. Аз имам доста голям проблем с това, тъй като първо си имам поликистозни яйчници, имам нисък яйчников резерв и така нататък. Цикъл ми изобщо не е редовен, така че отново се обърнах към природата за нещо, което да ми помогне. Не мога да ви дам пълно ревю на този продукт, тъй като е нов. Трябва да се пие поне 3 месеца. Аз го пия от около 1. Но много е приятен и ако имате такива проблеми, задължително го погледнете. Съставките всъщност са ето тези. Аз на другия съм ви ги дала. Така че може да направите снимка сега на тези. И да, това е за чайовете, ако имате някои от тези проблеми. Така, сега преминаваме към добавките, като тук искам да направя едно бързо уточнение. Може да ви се сторят много, но както обичам да казвам, по-добре 10 добавки хранителни, отколкото 3-5 хапчета за диабет, за сърце и за така нататък. Така че това са най-важните неща, които трябва да приемате. Аз съм ходила на много доктори, много хранителни специалисти и така нататък и съм направила тази селекция сама за себе си. От какво имам нужда. Няма да се спирам конкретно, ако някой има повече въпроси, под поста ще пише. Витамин B-комплекс, знаете за витамин B и в TikTok съм говорила много, така че един от витамините, които е задължително всеки човек да приема, няма значение дали е с инсулинова резистентност и така нататък. Ашвагандата е нещо, което няма да срещнете навсякъде. Ашвагандата е едно растение и помага за нивата на стреса, на кортизола и така нататък, тъй като моите нива на кортизол и на прогестерон бяха изключително високи, 3 пъти над нормата. Трябваше да намеря нещо, с което всъщност да си помогна. Пак казвам, но първо натурално е, аз хапчета не пия. Имам предвид лекарства. Справям се само с хранителни добавки, чайове, хранене и спорт. Ашваганата е за тези от вас, които имат по-високи нива на стреса и знаете, че нивата на стреса са много ключови и високите нива на кортизола за напълняването около корема, за инсулиновата чувствителност и така нататък, така че го погледнете, ако имате тези проблеми. Омега 3, 6 и 9, това е един класически витамин, който отново всеки един човек трябва да приема.
Мелатонина не го пия всеки ден, пия го понякога, когато се чувствам, че няма да имам качествен сън, тъй като тези от вас, които са с инсулинова резистентност или с високи нива на кортизол, знаят, че понякога качественият сън е проблем, не толкова количеството, колкото качеството, така че имаме един мелатонин тук. Цинка, дамите, които са в групата, сигурно са чували, няма как да не са чували за цинка. Отново той е от тези витамини, които са задължителните, които не можем да си ги набавим толкова, да не кажа почти вече от храната, тъй като за съжаление почти никакви витамини не можем да си добавим такова количество, което ни трябват от храната. Витамин D3, това е за имунната система, за хормона на щастието и цяло за тонуса, който имаме. Както знаете, витамин D идва от слънцето. Така, сега 3 неща, по-скоро хайде 2, другото ще го отделя. 2 неща, които съм, как да ви кажа, би ви препоръчала да си вземете поне тези. Ако нищо друго не си вземете, би ви препоръчала тези и чая, защото съм напълно убедена, че поне трябва да започнете с нещо, ако не взимате нищо. За какво говоря? Едното е пробиотик. Няма значение какъв. Важното е, специално за пробиотика е хубаво да заложите на малко по-висок клас, тъй като тези ефтините по 5, по 6, по 10, по 15 лева, за съжаление, вече там са умрели бактерии и така нататък. Така че аз в момента използвам този, сменям ги. Този в момента е повече насочен към репродуктивната система, защото ви казах, че заедно с чая при поликистозни яйчници съм се насочила вече към тази тема. Другото са ензимите. Ензимите се грижат за нашия чревен тракт, как усвояваме храната. Не знам дали знаете, но 95% от болестите, дори настроението ни много зависи от състоянието на червата, възпаление и така нататък. Така че е много от изключителна важност ние да поддържаме добро състояние на червата. Това го правим и с ензимите, и с пробиотика. Затова ви казвам, че това е нещо много важно за състоянието на червата, а чаят е важен за регулирането на инсулина и апетита. Нещо ново, което започнах скоро, е паразитакса, тъй като ходих на биорезонанс. Аз си знаех, че по принцип всеки човек има бактерии и гъбички в организма. Тези бактерии и гъбички не са стандартните, които може би повече от вас се сещат, когато кажем бактерии и гъбички. Не по ногтите, не по ушите и така нататък. Вътрешни такива. И ходих на биорезонанс, също се оказа, че имам доста бактерии и много интересно нещо, също с което научих, че бактериите са едни от големите виновници също да не се яде сладко, защото те се хранят със сладко. И колкото повече бактерии имаме в организма, толкова повече ни се яде сладко. Като казах сладко, в този първия чай, който ви показах, и не знам как е направена формулата, как е изчислено и така нататък, но спира да ти се яде не толкова всички храни, а вредните храни. Чипсове, снаксове, торти, сладки, бързите въглехидрати. Това е за паразитакса. Ако искате, също може да пробвате или да отидете на биорезонанс да видите. Тук съм сложила някои неща в една кутийка, тъй като вече обема им е много. Едното нещо е Инсурезист. Инсурезиста също е хубаво.
но честно казано аз се предпочитам повече чая. Също пия го и него, но повече ми идва вече с толкова много добавки и просто си предпочитам чая като консумация. А и някак си чая ми е по-натурален за пиене. Другото нещо, което взимам тук са Хепавит. То е за черния дроб. И да видим. Да, това даже не знам как това новото, както и да е. Това е. Инсурезиста и Хепавита са тук. Това са нещата, скъпи хора, които пия. Отново казвам, не са малко, но предпочитам да са тези, отколкото да са лекарства за диабет, сърце и така нататък. Може да не започвате с всички веднага, може просто да започнете с най-важните и да увеличавате постепенно. Като отново казвам, ако ще започвате с нещо, започнете с ензимите, с пробиотика и с един от чайчетата. Пускам ви пост след това видео, за да задавате въпросите си.